И част втора на горската пепеляшка. От мъка тя заспала. Много е тежък деня. Добре. О, бухалки. Да. Ние вчера уредихме с всичките ми приятели да ти направим рокля. Така ли сте уредили? Да. Добре. Но. Винаги има едно но. Обещаваш ли да ни купиш още едно животинче? Радвам се да го чуя. И аз съм решила така. И добре, ще те купим. Добре. Отиваме да ти направим роклята. 2 часа по-късно. Тя ги чакала тук. Ето тия роклята, булки. Сложи си, отивай при прасенцето да ти оправи прическата. Окей. Много си красива. Благодаря. Отивам при прасенцето. Вече закъснявам с половин час. Прасенце, може да ми правиш прическата? Да, може. Готово. Бягай да не закъснееш, да не изпуснеш принца. Добре, бягам. И 2 часа по-късно. И булката ми ученица ще се е Ани. Не, Ани. Кой? Елизабет. И аз много те обичам. Аз не от първи поглед я срещнах. И те потанцуваха. На 20 лайка ще направя 3-та част. Чао!